Добър ден, аз съм Теодора и сега ще ви покажа как да напишете Крипъра Василес. И да му видите клиповете. Крипъра Василия. Аз съм писала, защото сбърках. На моите, ако напишете Крипъра Василес, може да ми видите отново профила. Крипъра Василия може да напишете. И ето го. Крипъра Василев. Ето го. Първото на човек. Вижте, това сега ще ви пусна един клип, който е в моя чест за моето парти и рожден ден. Сега ще го пуснем. Ето го. Много хубаво. Разгледайте го. И харесайте неговите клипове. Парти, какво клип сега? Вижте това. Това пак е парти. Излизаме от водата. Къде са? Айде ето тук. Аз тук намерих дупка. Дупка. Чакай да... Ти отбелязала, значи. Щом се изкопаяла. Я видим този клип, който е бил вчера. Чакай да бутам. Това е за мини дървета. Аз тук нищо не видя. Вижте. Това на Крипъра. Дядо Коледа. Дядо Коледа на Тигър. Това е Коледата на Тигър. Донесем. Питате защо си представям клиповете, защото не е отбор за какво да си представяме клиповете, като трябва да ви забавим. Да. Аз по някакви ги съвещавам, за да може да разберете какво се случва с тях, но не винаги, защото е тъпо. Ти си губиш времето. Да. Идва Евке. Вижте този. Много хубав. Аз съм... Хора сега някой. Ето те. Аз мислех, че... Аз съм 3 човека. Какво да правим? Хората май искат да го довършим. Започнахме го от начало. Да не мислите, че сега го направихме, сега не утре. Сега е днеска. Ви го обясня. Вие дори май няма да разберете. Май ще се връща за лайка. Ето вижте. Само за теб. И дано да ти хареса. Тук е още по-яко. Я видим този. Само за теб. Отгоре има дискотопка. И дано да ти дискотопка. Виждате да сложим лампа и Я да видим това. Това е яко. Цялото съм го направил с такъв фон, много е яко. Ето я опича. Кажи ми къде е колът. Това беше Както клиповете на Мати. Има и много още. Гледайте сайта на Крипъра Василес. Да, и аз Майнкрафт сега си тъня главата, защото къщата не е разширена.